Честит първи учебен ден! Нищо хубаво. Ми дадоха идея да правя клипчета по 2 пъти в седмицата и реших да се възползвам от този съвет. В училище учим неща, които никога, доста голяма част от тях, никога, освен ако не станем учители, няма да ни потребват. По никакъв. Синус, косинус, тангенс, алфа. Не. Освен ако не станете. Дори и на архитектите мисля, че не им трябва синус и косинус. Когато учителят каже, в живота няма просто да имате елка в ръката през цялото време, с която да сметнете нещо. География. Никога. Добре, не никога. В живота няма да има нужда да знаете точно каква е гъстотата на населението на Сирия, какви почви има дадена област или какъв е строежа на някоя си планина. Освен ако не станете някакъв геолог или нещо така, но тогава за това имате университет, където така или иначе това най-вероятно отново ще ви се повтори. И реално ще го учите, а не като в момента. Химия. Първа група, втора група. Кои са неметали, кои са метали. Напиши част от Менделеевата таблица. Дори фармацевтите, най-вероятно, не знаят точно как е подредена Менделеевата таблица. Просто няма как да ти потрябва това. Освен докато учиш. Докато учиш ще ти потрябва. И след това просто трябва да знаеш някои от свойствата на някаква част от химичните елементи, които се използват в твоята област. Биология. Многоклетъчни, едноклетъчни, едни такива малки части от тялото ти, които, освен ако не станеш биолог, няма да ти трябва да знаеш всяко наименование на абсолютно всяка кост в тялото ти. Класификация на някой определен вид. Точната му класификация от началото до края. Може би на там биолозите им трябва, но те така или иначе отново ще го учат в университета. Така или иначе никой не помни нищо от училище. И ще започне наново да го учи в университет. История. Владетеля на Египет през 3 век преди Христа е бил еди кой си и е умрял през не знам си коя си година, но пък е роден през не знам си коя си година в еди кой си ден. Защо ми е да го знам? Може би ако стана археолог, да. Но пак. Университет. Домашните. Те наистина имат и хубава страна. Затвърждаваш евентуално това, което си научил в час. Но няма смисъл домашното да ти е 5 страници или 5 еднакви задачи с различни цифри, когато не си направил домашното, защото не си го разбрал. Нормалното е да кажеш на учителя и той вместо да ти се развика, че нямаш домашно, да ти обясни кое, как е и защо е така. Оценките. Онези цифрички, които ни определят живота. Как ще искаме реално да научим нещо, когато не знанията ни определят как ще се развием нататък, а от цифричките, които имаме за тези знания. Видовете учители. Истериците. Не разбрах въпроса. Да, ти пак не си учил. Как може? Аз как да преподавам тук, когато вие не учите? Аз какво да направя? Ето виж го, той не е учил. Аз какво мога да направя по въпроса? Мисъл, нищо просто. Нищо не мога да направя по въпроса. Вие просто, аз не знам какво да правя с вас. То не може да се оправи. Учителите, които са супер спокойни, каквото и да направиш, те просто те изчакват, защото разбират, че си нормален човек и понякога се разсейваш, след което си продължава урока, все едно нищо не се е случило. Строгите учители. Ти
Защо кихаш? Веднага отиди, излез. Изгонен си. Ти какво правиш, бе? Чешеш се. Как ще се чешеш, бе? Започвай веднага да пишеш. Ето го и Иванчо. Сети се да дойде. Веднага на дъската за изпитване. Забавните учители. В техните часове просто всички през цялото време сте леш на земята, но в същото време преподават. Аз нямам обяснение за такъв тип хора. Просто ти запомняш всичко в часа им, защото ти е било интересно, но в същото време, през цялото време си се търкалял по земята. С тези учители си по-скоро приятел, отколкото реално да ти е учител, и в същото време имаш уважение към него, защото тези учители наистина заслужават уважение. Защото те наистина преподават и знаят как. Страхливите учители. Да, ами деца, аз днес мислех, нали, да вземем новия урок, но пък вие, нали, както решите, нали, може и да не го вземем, нали. В смисъл, ако не ви се учи, няма проблем, може за другия път да го оставим. Какво? Добре, ще ти пиша и сега шестица. Само, да, няма проблем. Да, няма проблем. Младите учи. От тях има два варианта. Такива, които наистина са готини, защото са близо до нашата възраст, и тези, които се мислят са готини и мислят, че преподават материала по наистина супер интересен начин, а всъщност не правят нищо. И не разбираш нищо от материала. Защото те са кретени. И се мислят за готини. Но не са. Не им се получава. Учителите, които помагат на тесто. Значи, тук пиши алфа минус 3 плюс косинус от алфа. След това ето това ти е решението на задачата. Няма проблем, спокойно. Аз знам, че ти можеш, просто ти помагам. Пристрастните учители. Тези, на които стига малко да им се подмажеш и те ще ти пишат 6 за каквото и да е, дори да не си учил реално, пак ще ти пишат 6. Но ако ти по принцип си се сложи оценки, няма значение колко добре си се справил. Те ще кажат, че си преписал и отново си за 3. Готините учители. Когато си бягал от час известно време и те забелязват това, просто идват и ти казват: дай някаква бележка да ти ги извиня поне. Еми, хора, това беше целият клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре, за да знам, че ви е харесал, по някакъв начин да отчитам дали се получава или не. Може да го споделите, за да го видят и други хора. И може да се абонирате за мен. Самолети. Отдолу ще има линкове към Facebook страницата ми, към Instagram ми и към Twitter профила ми. В коментарите може да напишете как е минал първия учебен ден или някоя интересна ваша случка в училище. Мерси, че ме гледахте. Чао, до събота! Владетеля на Египет през 1800...